Добро утро, с новините по света и у нас. 679 са новите случаи на коронавирус в страната за последното денонощие. Положителни са 18% от направените общо 3759 теста. Излекуваните са 584, а починали са 51. Увеличава се броя на настанените в болница. Общо 7101 пациенти с коронавирус остават в лечебни заведения, от които 533 в интензивни отделения. Още 975 души са вакцинирани, така общият брой на поставените дози вакцини у нас е 338 879. Натискът върху болниците се е увеличил осезаемо, някои с изчерпан капацитет. Най-много са новозаразените в София заради осложнената обстановка в столицата с заповед на регионалната здравна инспекция. Болниците в града трябва да увеличат с 20% леглата за лечение на болни от коронавирус. С цел овладяване на ситуацията, до 26 март към дистанционно обучение преминават всички ученици между 5 и 12 клас в София, също в Бургас, Силистра, Смолян и други градове. В Свищов всички ученици от 1 до 12 клас остават вкъщи и ще учат дистанционно от днес до края на месеца. Там затварят и детските градини. Заведенията в много области работят с намалено работно време. Турските власти въвеждат изискване към всички пътници, влизащи в Турция през въздушна граница, до 72 часа преди полета да попълнят формуляр за регистрация, който трябва да бъде предоставен на авиопревозвача преди качване на борта на самолета. От това изискване са освободени транзитно преминаващите. Напомняме, че от края на миналата година всички влизащи през сухопътните граници трябва да представят негативен PCR тест, направен в рамките на 72 часа преди пътуването. Тази седмица в Брюксел обсъждат така наречения дигитален зелен сертификат, който ще съдържа информация за вакцинацията, наличието на антитела или отрицателен PCR. Предвиждат се и двустранни спогодби за неодобрени още ваксини. У нас днес се очаква да бъдат публикувани утвърдените правила за работа на местата за настаняване и заведенията за хранене и развлечения, след като стана ясно, че туристическият сезон се открива в началото на месец май. Предстоят така наречените майски празници и там трябва да има една прогнозируемост, а именно за бранша, за хотелиерите, за туроператорите, да могат да се предвидят конкретните пакети. Очакваме и за великденските, и за майските празници нашите гости от съседните страни, румънските туристи, както и от другите страни, изискванията, които ще бъдат задължителни при влизането в страната. Те са съгласувани с здравните власти. Съответно, това, което сме съгласували с него, и то ще е на общо европейско ниво. Нидерландия е поредната страна, която спира употребата на ваксината на AstraZeneca като предпазна мярка. Решението на правителството е заради съмнения за възможни странични ефекти след вакциниране с този препарат. Ваксината няма да бъде използвана в страната поне до 29 март. В Нидерландия днес започват парламентарни избори, които заради пандемията ще се проведат в рамките на 3 дни. В навечерието на вота в Хага се стигна до сблъсъци. Полицията използва водно оръдие, за да разпръсне протестиращите срещу мерките, въведени в опит да се овладее разпространението на коронавируса. Съобщава се за арестувани, но не и за ранени. До намесата на полицията се стигна, след като демонстрантите, които не спазиха физическа дистанция, пренебрегнаха призивите да се разотидат. Консерваторите на канцлера Ангела Меркел понесоха тежко поражение на регионалните избори в две германски провинции. В югозападната провинция Баден-Вюртемберг Християн-демократическия съюз получава рекордно ниска подкрепа от 23%. В Райнланд-Фалц за партията са гласували 26% от избирателите. Това е най-слабото представяне на ХДСЕ в двете провинции. Лошите резултати се обясняват с корупционния скандал с поръчки за маски и напрежението, създадено от управление на коронакризата. В двете провинции побеждават съответно зелените и социал-демократите. Тези избори са смятани за тест преди парламентарния вот през септември.
В Лос-Анджелис бяха раздадени наградите Грами. Песен на годината стана хит и вдъхновил през лятото протестите срещу расизма, провокирани от смъртта на афроамериканеца Джордж Флойд. Музиката към филма «Джокер» спечели Грами за най-добър саундтрак. Награда получи и песен в изпълнение на певицата Били Айлиш към едноимения филм за Джеймс Бонд. Бионсе, която имаше най-много номинации, спечели в категорията за най-добър видеоклип. Леди Гага и Ариана Гранде станаха победители в категорията за най-добър дует или групово изпълнение. Едни от претендентите за наградата в нея бяха корейската група BTS. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното приложение. А след малко от Ева Кикерезова ще разберете и какво време ни очаква тази седмица.